А в условията на една предизборна кампания е абсолютно недопустимо да се нарушават правилата. Той, за съжаление, ги наруши. И това е достатъчно основание, макар и с много голямо съжаление, да уволня господин Гарелов. Това е. Никакво значение няма. Има ли SMS-и, има ли жалби, има ли песнопения. Никакво значение няма това. Въпросът е чисто принципен. Той е въпрос на право и на морал. Това е. Има ли Има мое принципно решение. Толкова.